Възможно ли е външно министерство да разруши вътре некоалиционните отношения в управляващата ни сглобка? Ако съдим по упорството на двете страни в спора за поста дипломат номер едно, еднозначният отговор е да. Някой трябва да отстъпи, ако властените не са решили да ни водят пак на избори. Логично ли е ГЕРБ да направи това при основателните опасения на партията, че когато няма предел на компромиса, биваш третиран като глупак? Вероятно, поради нежеланието да е в такава роля, Борисов постави пред избор партньорите си или да му дадат външно министерство, или заедно с европейския да гласуваме и за национален парламент. А какво губят от ППДБ, ако освен ключовите министерства на икономиката, регионалното развитие, финансите, правосъдието, вътрешното, не овладеят и това на външните работи? За коалицията това е загуба на позиция пред чуждестранните ни партньори. Странна трактовка предвид факта, че външно не е партийна пиар агенция. И все пак, пред ротационно проблем има. Би ли могъл той да доведе до разглобяване на трудно сформираната не коалиция? Това ще питам гостите ми в Челюсти днес, политолога професор Румяна Коларова и журналиста Александър Симов. Здравейте! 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 Сериозен ли е проблема? Руми? Той може да се превърне в нещо сериозно, но ако каже, че продължаваме промяната, продължава да действат ирационално. Нали, като в този случай, значи аз мисля, че моите колеги, мнозинството от моите колеги, да не бих казала всичките, са на мнение, че напълно естествено в рамките на външно министерство да има друг министър на ГЕРБ, но все пак да е човек, когато ГЕРБ ще посочи. Сашо, логично ли е ПП, специално ПП, защото ДБ са далеч по-умерени в... Аутиста в коалицията, те не съществуват, да. Та, логично ли е ПП да настояват да имат излъз към пространството на политиката извън пределите на страната ни през външно министерство? Според мен отдавна думата логика и ПП трудно може да съществуват в едно изречение. Поради една проста причина. Сега, аз съм далеч от мисълта, че този конфликт точно ще развали някоя коалицията. Убеден съм, че това нито е първият ултиматум, от който Борисов ще се откаже, нито пък са чак толкова убедени в своите идеи, все някои от двете страни ще отстъпи. Тук по-интересно е наистина разбирането за външно министерство като за някакво място, с което ти отиваш да се представяш пред външните си партньори. Значи това ти не произвеждаш национална политика или най-малкото, може бих разбрал претенцията на Продължаваме промяната, ако те кажеха, примерно Мария Габриел не прави добра външна политика, не свърши добра работа, т.е. не искаме да предложим друга политика и да предложат нова външнополитическа концепция. Вместо това те казват, че сменим Денков, защото той трябва да е там, за да можем ние пред нашите евроатлантически партньори да имаме излъз. Това е много странно, много сбъркано, много погрешно разбиране според мен. Руми, въобще в политиката, ти си професор по политология, логично ли е да има такава претенция на една от управляващите, без значение в нея или в коалиция партии, да има поста на външен министър, за да има собствено представяне чрез външно министерство на визията си за политиката на държавата? Не. Това абсолютно всички, не само мои колеги, но и въобще коментатори отрекаха като абсолютно неадекватно. Сега, разбира се, в този случай явно отношението към дипломацията на Продължаваме промяната наистина е сбъркано, защото си представете, последната визита в САЩ беше подготвена от лобисти. На лобисти, за да работят. Тя беше подготвена от лобисти. Значи това за мен е абсолютно падение. Защото такива визити се подготвят, нали, не случайно външно министерство има администрация, има дипломати, не случайно Европейския съюз има дипломати. Значи, ако ти мислиш, че твоите дипломати не са достатъчно опитни, а пък аз трябва да ви кажа, че познавам, значи, нашия представител в ООН, моя бивша студентка, трябва да ви кажа, че тя е прекрасен дипломат. И въобще в рамките на щатите ни
ние имаме много, много наистина добри експерти в тази сфера. Но ако решиш, че те не са достатъчно добри, защото видиш ли там нещо ГЕРБ ги е повредило, можеш да се обърнеш към дипломатите на Европейския съюз, на свои партньорски държави и чрез тях по някакъв начин да, нали, да уреждаш свои отношения и така нататък. Но просто това, което те направиха, беше за мен... аз бях направо потресена. Защо? На всичкото отгоре винаги за една визита се подготвя и се консултира подходящ момент. Те заминаха, или по-точно включително бяха решили с премиера да пътуват за щатите във възможно най-неподходящия момент. Нали? Когато имаше проблемите на границата с Мексико, когато имаше проблемите в Близкия изток и така нататък, просто то беше ясно, че никой няма да обърне внимание на България в такава ситуация. И ти, нали, да се натискаш, след като си направил този огромен външнополитически гаф, да седнеш във външно министерство, за мен, аз съм го казвала вече по медиите, за мен това е някакъв вид наглост или някакъв вид, знам ли какво, Аспергер синдром. Значи просто не ми е ясно какво. Също, кой да отстъпи? Не, тук щях да разбера претенцията им за външно министерство, ще се опитам да обясня защо. Ако те обаче наистина бяха предложили фигура, която е известна с външнополитическите си качества. Сега, извинете, аз имам леки опасения от идеята, че един човек става за всяко министерско място. Значи Денков може да е бил прекрасен министър на образованието. Не познавам сферата и заради това го казвам в условно наклонение. Руми, ти не беше ли негов заместник? Не, той беше мой заместник. Кое гарантира, по времето на служебния. Добре, да, но кое гарантира, че той става и за външен министър? С кои си качества, с коя си проявление и така нататък. Мене това ме притеснява, че търсим място Денков да има престижно министерско място и според мен всичко това се прави, за да могат Продължаваме промяната да отбележат някакъв гол и някаква победа. Защото дайте да не се лъжим, те са в капан при ротацията. Аз си спомням сега, наскоро се върнах с какви мотиви гласуваха за първия кабинет, когато все пак бяха вече и ГЕРБ го подкрепиха. Нали, депутати като Явор Божанков и разни други от остриятата им казваха: ние не гласуваме за кабинет на ГЕРБ. Това е кабинет на Продължаваме промяната, в който има един министър на ГЕРБ. И това е Мария Габриел. Тоест ние си гласуваме за нашия кабинет, не правим никакъв компромис със съвестта си, нито един от тях не трябваше да се реже ръката заради безправните им заявления. Да. Сега обаче са поставени в ситуация да гласуват за кабинет на ГЕРБ. Или кабинет, който ГЕРБ имат правото да посочат по логиката на неизбежната ротация. Вече, и заради това иска да кажа, на зрителите, поне министра е наш на външните работи. Да кажем на зрителите, че президента каза, че ще спази правилата и ще връчи мандата на първата най-голяма политическа сила. Според мен той не може да не ги спази. То няма начин да го даде на втората политическа сила. Защото имаше гласове от ПП, които говореха, че трябва въпреки ротацията да си върви техния мандат. Не, в смисъл, като си се хващал на хорото, трябва да знаеш за какво си се хванал, нали? В смисъл, като си правил договорка, нямаме тази работа. Направихме договорката и много сме изненадани, какво се получи. Няма такова нещо. Добре, обаче... Тук има два момента, според мен, които са изключително важни. Първият е състоянието във външно министерство и на българската външна политика. Ясно е, че Мария Габриел не е само, че се справя, но тя е човека в Министерски съвет с най-високо доверие на хората. И значи, опита там да инсталираш представител на Продължаваме промяната, аз бих го приличила като начина, по който кукувица снася яйце в чуждо гнездо. Нали? Хайде, ако може, да ни го отгледате това тук, защото Мария Габриел много хубаво го е направила, нали, това министерство. Това е първото. И второто, си мисля, че специално тези заявления така много нахъсани, с които хора от Продължаваме промяната се появиха по медиите, са свързани с самата ситуация. Ясно е, че в рамките на Общински съвет те втори гаф направиха, и то много голям гаф, който стана пределно ясен, защото когато говорим за местна власт, пределно ясно е, че най-голямата политическа сила или поне кмета, който е избран от съответната политическа сила, трябва да формира мнозинство. Трябва да направи работещ общински съвет. Това е навсякъде. И това е практика в България от повече от 30 години. Нали? 35 години вече ще станат. 33. Е практика. Това така да се случва. И сега всъщност те в рамките на Софийската община
се показаха абсолютно неадекватни. Значи, те не си дават сметка, че поне нещо трябва да поделят с останалите партии, които са представени в парламента, за да се търси възможност да се работи заедно. В смисъл в опита си да се противопоставят на нещо, което е напълно естествено, нещо, което ли се получи в парламента. Вижте, в парламента продължаваме промяната, имат кабинета, но нямат комисиите в парламента. Ама комисиите в парламента нещо решават ли? Не, кабинета решава за изпълнителната власт. В този смисъл смятате ли, че няма разклащането около ротацията да е толкова сериозно предвид факта, че вече се говори и то доста висок глас, че всеки от министрите трябва да бъде преценен. В този смисъл може да се наложи освен премиера и някой от ГЕРБ да е министър в правителството, което ще встъпи в... Не, както виждам и както е вече декларирано, ГЕРБ едва ли ще иска друг, освен външния министър. Що се отнася до останалите министерства, мисля, че ще остават отговорността на Продължаваме промяната да предлага промени. Да предлага смени на министри. Значи, други думи, те ще кажат, тук това е ваша отговорност. Ако не са се справили, смените си ги. Ако продължават да не се справят, пак е ваша отговорност. Да, обаче, Сашо, в крайна сметка избирателя вижда правителството на не коалицията с глобката и така нататък. Да. Правителството, в което хората, които се замислят какво се случва сега в земеделието, дали трябва 15 дни да се извиняват от родителите и децата да учат по-малко. В никакъв случай хората не седят и не делят тоя министър е на ГЕРБ, пък тоя е на... Тоест, и върху двете коалиции в некоалицията ще има поражения. Съгласен съм. Сега ще се противореча с нещо, което казах в началото, но именно заради това на обществено напрежение, според мен, тук този път кризата, която се появява, тя е криза на думите все още, на интерпретациите, но смятам, че тя може да стане и политическа криза. Не се знае заради този сблъсък негота, дали те няма да жертват и кабинета. Не ми се вярва, казвам го честно, защото все пак тази власт беше направена трудно и те няма да я пуснат толкова лесно, въпреки че от моя гледна точка колкото по-бързо се разкара, толкова по-добре. Но въпросът е друг. Въпросът е, че ти си права. Всъщност хората не могат да разделят. Аз съзнанието няколко пъти съм го хващал. Те не казват, това е министър, да продължаваме промяната. Всички грешки заедно ще ги преценяват. Има някакъв сегмент, ако видим социологическите проучвания от хора, почитати по така фенове на ГЕРБ, които правят това разделение, са склонни да прощават на ГЕРБ и съответно виждаме, че продължаваме промяната пада, докато ГЕРБ сравнително стои стабилно в проучванията. Но като цяло този начин на правене на политика, според мен, е вреден за България, защото ние и сега не си говорим за това, трябва ли да се промени нещо в някоя сфера, къде да се наблегне на политиката, а говорим за някакво вътрешно ритане по кока очитата в самата коалиция. Та ние ще оставим, продължаваме промяната да предлагат министри, за да оберат всички негативи. Ние ще стоим в страни, когато трябва ще надуваме гайдата по медиите, за да казваме колко са недоволни. Този механизъм работи. Вижда се, че работи, но според мен няма да може да работи до безкрай. Руми, в крайна сметка, дори да нямат министри ГЕРБ, след като казваш, че ще е само премиера и външния министър, те подкрепят това правителство. Не, Делян Пеевски и ДПС подкрепят. Те са част от това правителство и тук трябва ясно да кажем, че много от решенията, които се взимат и много от действията на правителството, са повлияни от решенията в парламента. Да, те се определят от парламента. И те се определят от парламента не само защото самите парламентарни комисии имат тези правомощия, но защото лидерите, партийните лидери са в парламента и те имат някакъв контрол върху министрите. Сега вижте, тъй като аз съм изследвал функционирането на коалиционните кабинети в Европа вече 70 години. Искам да ви кажа, че коалициите са много различни. Има коалиции, при които всички коалиционни партньори печелят. Други коалиции, при които всички коалиционни партньори губят, както и коалиции, при които един от коалиционните партньори печели, другия губи. А тази каква е? Ами сега то зависи от начина, по който партиите функционират вътре. Говори към момента, защото 7%
преднина на ГЕРБ пред ППДБ. До момента си мисля, че заради, именно заради действията на ПП, ситуацията се нагласява така, че по-скоро ГЕРБ печели, а ПП губи. Нали? Този, който губи от кабинета е ПП, а ГЕРБ, нали, наистина успява да се стабилизира и печели. Което означава, че ПП бъркат стратегията, защото най-често и много често в рамките на това, което се случва в България, защото имаме икономическа стабилност, нали, всичките онези пророчества, че видите ли, икономиката ще се срине, всичко ще се срине, защото нали, тук се прави тази коалиция, не се сбъдват. Така че аз и мисля просто, че ПП много бърка стратегията. И те биха могли да печелят от тази ситуация. В момента се оказва така, че те се привиждат или като нали, там някакъв малък злобен нали, партньор, който урита именно големия партньор по кокълчетата, или като капризна. Ето слушах ония ден Харлан обясняваше, че те са нали, капризната партньорка в една любовна сглобка. Нали, така се привиждат. Когато Христо Иванов трябва да успокоява. Да, то беше много, то беше ужасно смешно. И на Свети Валентин, защото, да. Нали, защото на въпроса на водещите кой е, нали, кой е в тази сглобка, Харлан отговори ми, по-дебелия, по-големия, по-богатия е спонсора, нали, което беше ясно кой е спонсора. Нали, но в цялата тази работа, това искам да кажа, че от това ПП не печели. А би могло. Добре, малко да се опитам да противореча на госпожа Коларова, като разбира се, тя има основание за нещата, които казвам. Аз смятам, че Продължаваме промяната изначално нямаше как да спечели от тази коалиция. Ако те бяха, може би, ако бяха партия с повече опит, да постъпят малко по-стратегически, само че когато ти си дошъл с тъпа, на който си бил през цялото време, че ще промениш изначално фундамента на държавата. Да, и с тези няма да работиш. И същевременно, когато Делян Пеевски вземе микрофона и казва, абе, айде успокойте се, бе, момчета, и по същество показва, че той е фактор в това управление, е, съжалявам, дори и техния хардкор електорат, те могат да изтърпят много. Подозирам, че биха изтърпяли Кирил Петков да го хвана, че е човешко месо някъде, но няма да изтърпят и това, защото то става вече твърде много. Дали, колкото и да са ти големи претенциите, в момента, в който си се гушнал с тези, които трябваше да изчегръсваш, няма как да изкараш да имаш печалба от тази коалиция. И точно заради това смятам, че... Чакай, Сашо, каква е алтернативата? Ма няма тук... След това, което се случва във Възраждане сега, нали, четирима общински съветници депутати. Трима депутати аут, в БСП... Стрелбата в гръб. И предателството, аз така го оценявам и никога няма да спра да го оценявам. Добре, така да кажем на зрителите, че вашите общински съветници подкрепиха временния председател на СОС. Подкрепиха тези, които нарязваха паметника на Съветската армия. Непростимо от моя гледна точка. Необяснимо по никакъв начин. Паметник. Не съжалявам. Почти като човешко месо. Казвам го гневно, защото самият аз се чувствам такъв. Но с да си изясните, наши общински съветници, може би като отделна тема. Става въпрос за това, че алтернатива. Сигурно нямаше друга алтернатива. Но тогава да подхода да продължаваме промяната трябваше да е друг, когато участва в това правителство. А не три... Спомнете си как беше създадено. Два месеца те ни обясняваха, че няма да направят правителство с ГЕРБ. Два месеца те ни казваха след изборите, че те няма да направят правителство, тя накрая го направиха. След като видяха резултатите вечерта на изборите, можеше тогава да кажат, от тогава да започнат да взимат завоя. Аз твърдя, нали, видях едно скоро много хубаво меме. Един човек целият изпутен с ужасена физиономия, отдолу надпис ПП, нас не ни е страх от избори. Напротив, те много се страхуват от избори и заради това смятам, че сглобката ще оцелее. Те ще клекнат и за външно министерство. Ще клекнат дори и Делян Пеевски да го оглави. Правя това предположение. Ако утре Делян Пеевски каже, аз ще стана външен министър, ПП ще намерят идеологически начин да кажат, ама всъщност то момчето не е чак толкова лошо. Показа някои ефективни качества. Не мисля, че тогава вече беше много злобно. Така ли, добре, беше да видим. Той е афектиран от нарязания памет. Точно така, продължавам да съм афектиран. Така, но за него, както се казва, аз не мисля, че те са клели, че няма да го правят. Точно обратното. Те по-скоро се ангажираха, че го направят. Не, сега, тук истината е следната. Не, Сашо говори за предателството на неговите хора, които подкрепиха временния председател. Той на
ПП, нали, както се казва, си го изкара. Ама, значи, тук искам да кажа, че те пак сбъркаха стратегията, защото според мен те се опъваха два месеца, с други думи, за да покажат колко не искат да я направят тази коалиция, но най-накрая ще направят. А той излезе, че... Ама в името на... Чакай, Руми! Ето, и сега гледах наскоро едно интервю, наскоро преди два дни пред БНР на Христо Иванов, който казва, вижте, ако няма съдържание на конституционната реформа, моята партия, повтарям, моята партия ще преразгледа подкрепата си точно за това така, управление. Точно така. И това е всъщност отново настояване да се продължи с законите, чрез които съдебната реформа ще предвижи напред. Защото, този както виждате, законодателството е блокирано. Сега, не, с който ПП... направиха управлението с ГЕРБ. Не, аз мисля, че тук аргументите на Христо Иванов и на ПП са абсолютно различни, защото ако Христо това Иванов е гледа на реформата, на съдебната реформа като своя основна цел, ПП-тата гледат на управлението в министерството като своя основна цел. И защото само 6 месеца горките успяха да управляват и пак, нали, трябваше да излязат от властта. Сега, реално погледнато, тяхната, и по принцип трябва да ги оценява човек, от това, което се прави по министерствата. Те са на ПП. Това е, нали, дори и да не, де-факто, нали, там да казват, че вътрешно министерство не било каза, тяхно. Че всичко в държавата се подрежда. Ма добре, точно това искам да кажа. Значи министрите работят добре, Сашо. Ако наистина работят добре, нали, смисъл, аз просто казвам, че в този случай ПП-та какво направиха, нали, целият този скандал за външно министерство. Значи те имат всички министерства, или поне, ако ги нямат, имат възможност, ето в момента им се обяснява, имат възможност, ако този не е ваш министър или ако не ви харесва, сменете го. Ама те нямат с кого да го сменят. Но това е големия проблем също. Така че всъщност и единственият, който според мен неясно защо, обаче има безрезервната им висока оценка, академик Денков. Нали, тъй като, нали, те считат, че той е отличника, сега дайте да го сложим него във външно министерство. Универсалния сапун за всичко. Нали? Да. Разрешете тук да кажа нещо. Две минути имаме. Да, наистина ПП трябва да бъдат оценени по работата на министерството, но тук и двете партии, тук говоря не ГЕРБ, а и Демократична България също губи от участието с тази глоба. Защото Христо Иванов може да иска за съдържание на конституционната реформа, но само да споделя нещо, което ми направи впечатление. Гледах наскоро интервю на правосъдния министър Атанас Славов, който си е асъл от Да България. Точно. Или от ДСБ, даже не съм сигурен. Също как ти отива тази дума асъл? Дали не е от ДСБ? Не мисля, този, че от Да България. Този, който само преди една година би развивал всички схеми, нотариуси, 8-те джуджета, Сарафов, сега в един момент стоеше като млада невинна девойка и тези теми не съществуваха за него, което за мен е ясен знак. Съдебната реформа приключи. Колкото и Христо Иванов да говори, съдебната реформа спря. Тя ще бъде спряна, тя ще бъде отменена. Виждаме, че те започнаха да отменят части от нея. Така че съжалявам, но и Демократична България стои в ролята на аутиста, защото често няма какво да кажа. Руми, в интерес на истината, това вето, което наложи президента, е именно заради това, че Висшия съдебен съвет с промени в закона ще си стои така, независимо, че трябваше с промените в Конституцията да приемат нов такъв. Ама, че временният главен прокурор ще е главен прокурор до когато си решат. Тоест конституционната реформа, както казва президента, вие просто отказахте онова, което приехте в Конституцията. Не, истината е следната. Нищо не може да се направи в държавата, особено пък когато става дума за съдебна реформа. Без ДПС. Не. Без да има някакъв вид съгласие, без да се постигне някакъв вид съгласие. Очевидно в този момент те не могат да постигнат съгласие. Ако ДПС наистина блокира съдебната реформа, това трябва да се каже директно. Това защото, ли ти изглежда? Ами, това е обяснението, ако наистина те нищо не могат да направят. Ако не могат да се разберат, да изберат Висш съдебен съвет, просто защото ги е страх, че там всичките са лимонки на Делян Пеевски, ми да не се бяха хващали. Аз не знам, ти как мислиш, че ще направиш съдебна реформа, ако нямаш хората, с които искаш да я правиш? Така че в този случай те наистина трябва да предвиждат въпроса за избора на нов Висш съдебен съвет и съответно въпроса за промените в рамките на съдебната система. Ако това не направят, те са наистина в капан. Ние си говорим за промени в Конституцията, за вето на президента, а нотариуса... Това е покъртено.
отвратително. Тази история, този път, не бъде ли разплетена до край, ние наистина не сме държава. Ами честно казвам, ние наистина не сме държава. Навсякъде действията срещу корупцията започват от такива истории. А като в този случай, нали, все пак основният човек, който би могъл да даде информация, е мъртъв, може би заради това е мъртъв. Но като цяло винаги започват с такива истории. Сега наистина ще видим какво ще стане. Аз дълбоко не вярвам, че това ще бъде разплетено. Гледайки тези, които се бореха най-много с корупцията, поне на думи, в момента тази тема на практика не съществува за тях или се опитват да я заметат под килима. И заради това вярвам, че това, което започна с акустирането в Росенец, просто им свързва логично и се завършва. Завършва в прегръдките на Делян Пеевски. Слагаме точка на днешното издание на Чирости. Беше ми изключително интересно да се видя отново с вас. С зрителите ще се срещнем в четвъртък.